Добър вечер, това е прогнозата за времето на ТВ7. През тази нощ над източните райони ще е облачно, а на запад облаците ще намаляват до ясно. Минималните температури утре ще са от минус 3 до плюс 2 градуса, по Черноморието по-високи около 4 до 5 градуса. През деня на изток ще е облачно, а на запад ще има повече слънце. Следобед обаче бързо ще се заоблачава и в Западна България ще превали дъжд, а в планините е слаб сняг. Ще духа слаб до умерен северозападен вятър и максималните температури утре ще са от 9 до около 14 градуса. Над планините ще е ветровито с разкъсана облачност, по-значителна следобед над планините в западните райони. В местата под 1500 метра ще превали дъжд и сняг, а над 2000 метра слаб сняг. По високите части ветровете ще са умерени от северозапад. У нас в събота ще е мъгливо, по планините ще е слънчево. Ще духа слаб североизточен вятър. В неделя мъглите ще са краткотрайни, следобед ще е слънчево и топло за сезона. В понеделник и във вторник ще имаме повече слънце и максималните температури в южните райони ще достигат 16-19 градуса. Такова време ни очаква. Сега по ТВ7 започват кратките новини с Николай Чадаров. Аз ви желая хубава вечер.